И така, здравейте всички от YouTube и VBOX, аз съм Пресмедно и това е клип, който иска да ви кажа как се хаква сървър на CS. Тук до мен е Гогомедно 1992 и номерачи. Ако сте на Windows 7, отваряте старт и тук пишете направо CMD. А пък ако сте на Windows X, отваряте тук и пишете тук Run и после там CMD. Сега аз съм на Windows 7, пиша на Windows 7 съм да и пиша там. Пишете CD2, 2 пъти CD2 и тук пишете CS долна пола и са някакво IP, например CS сервер, да видя някакво IP, някакъв турски сервер, например. Ще видя. Ще видя някакво IP. Ето са ID, да видя. И поставяте IP-то. Ето. И цъкате Enter и хаквате сървъра. Добре, надявам се да съм ви помогнал и чао!